Здравейте! Тъй като последните месеци цените на акциите и на криптовалутите вървят нагоре, съответно отново тръгнаха измамите, които пълзат навсякъде в интернет, и днес точно ще говоря за това нещо. Относно измамниците и инвестирането в криптовалути и други неща. Общо взето масово се въртят клипчета, страници, книги на хора като Юли Толкин или там както му е името. Тези хора, принципно парите не са си ги направили, защото са големите инвеститори. Те парите си ги правят от хора, които не разбират и си купуват техните книги. Тази книга можете да намерите и в интернет за без пари, стига да имате желание да си направите нужното проучване за всичко. Общо взето, те постоянно повтарят и обясняват неща от това. Вместо да давате 1000 лева за телефон, вие ги инвестирайте в имоти. Чакай малко, ти с 1000 лева не можеш да си купиш 1 квадратен метър на зелено дори. Така че това са абсолютни глупости, които ги говорят. Убеждават хората да живеят на кредит с идеята, че вие развираш ли този кредит, то няма да го върнете. Ма как така няма да го върнете? Вие тези пари трябва да ги върнете по един или друг начин. Ако не връщате кредита, ще ви бъде наложен запор на заплатата, на колата, на жилището, ако имате на ваше име. И те парите от банката ще си ги приберат така или иначе. Други, които виждам така доста често в интернет, измамници, са тези, които говорят постоянно за инвестиране в крипто. Същите тези са някакви абсолютно безгласни личности, които в повечето случаи си нямат и представа от търговия на крипто, изкарват някакви книжки, които абсолютно са базови, информацията има отново в интернет, стига да направите нужното проучване. Някакви книги, някакви инвестиции, как разбираш ли с 100 лева той е направил 10 000. Хора, това е невъзможно. Няма как да се случи това нещо, освен ако не ударите шестица от тотото. В смисъл, ако вкарате 100 лева в някой алткоин, шиткоин ги наричаме в тия среди, той струва, да кажем, една бройка от тази валута струва 0,0001 стотинка. И в някакъв много добър сценарий тази валута се вдигне до 10 стотинки. Да, тогава с 100 лева може да направите големи печалби. Но това е шанс 1 на милион. Повечето хора, които влизат на пазара и се опитват да се правят на трейдери и да търгуват, се фалират. Така че избийте си от главата, че ще станете богати за кратък период от време чрез крипто. Инвестиране в жилища и такива работи, то е хубаво, но да ги имате тези пари, да не са последните ви пари. Вие първо трябва да направите някакъв капитал, да имате пари, да не са ви всичките пари съответно това. И тогава да кажете, аз мога да инвестирам в този имот, нали, на зелено ще го купа по-евтино, когато бъде построено, ще го понаправя, ще го продам за по-висока цена, нали, тогава вече инвестицията си заслужава, но трябва да имате този капитал. Повечето хора го нямат. И съответно тези същите, които ви убеждават в това нещо, те ви убеждават първо да живеете на кредит цял живот, да го изплащате, защото един кредит от 100 000 лева с една нормална месечна вноска изплащате 30 години. 30 години не са никак малък период. Аз съм на 25, ако трябва да го изплащам 30 години, до 50 години аз трябва да изплащам кредит от 100 000 лева, който принципно с 100 000 лева не може да си купа нищо, специално в София и околия. Трябва да ходя някъде в Враца евентуално или някое по-далечно място, където евентуално мога да го купа, но там цените са други, съответно пазара е друг. И след това доста трудна би била продажбата за повече пари. Криптовалутите, общо взето, какво бих посъветвал повечето хора? Не се опитвайте да търгувате криптовалута. За да търгувате криптовалута са нужни доста знания, доста усилия трябва да положите, да учите, да направите нужното проучване, за да разберете за какво става въпрос на първо място. И на един трейдър, за да бъде profitable, нали, да бъде на печалба, са му нужни между 3 и 5 години. Говориме всеки ден да се занимава с това нещо.
повечето хора си мислят, че влиза е така и почва да прави пари. Не е така, има на някой им връзва няколко пъти, правят някакви печали и почват да се мислят вече за трейдери, но после в последствие тези хора се фалират. Над 95% от хората, които влизат на пазара, се фалират. Така че не са толкова лесни нещата, колкото ги представят в интернет. Не се заблуждайте, особено по някакви реклами, сигнали и така нататък. Значи, ако нещо е читаво, то няма да бъде толкова силно рекламирано, защото просто тези неща си имат клиенти, които си им правят дохода, да кажем, и най-малкото, ако е толкова успешен трейдър, той няма да се занимава да си пуска реклама, че ще ви направи богати и така нататък. Него не го интересува това нещо. Никой не го интересува другите да стават милионери. Основната идея на тия реклами е вие да влезете там в някаква група, да платите някакъв абонамент, той да ви даде някакви базови знания, които ги има навсякъде и това е. Обаче, какво става? Вие ще платите там примерно 200, 300, 500 лева, ама няма да сте само вие. Той тази реклама е пуснал в цял свят. Ще влезнат още 1000, 2000, 5000, 10 000 човека. Всеки като даде тези пари, ето къде идват повечето пари на тия хора. Общо взето това е за инвестициите. Не е лошо да се инвестира. Естествено, най-лесният вариант за инвестиране са криптовалутите. Но не очаквайте да направите милиони. Инвестирайки в криптовалути, вие може да си удвоите, утроите парите, даже може и повече печалба да направите, но говорим за дълъг период от време. Парите няма да дойдат толкова бързо и толкова лесно. И отделно вие ще направите пари само ако знаете какво правите, защото вие може сега да купите, да кажем биткоин, в момента цената му е $40 000, обаче той да се срине, защото те се правят анализи, има си доста неща, които се гледат. Вие тия работи не ги разбирате, купувате сега биткоин, защото виждате, че той е бил 60 000, купувате и си там някаква част от биткоина и той се срива до 20 000 и съответно вие сте на загуба. Вие тая загуба не я приемате, докато не си извадите парите. Съответно просто си стоите там на загуба в акаунта, че едва ли не сте загубили пари, но вие реално не ги губите. Но тъй като ако сте човек, който не разбира, вие ще кажете, ето това умря, вада си парите, вадите си парите на загуба и казвате, това е измама. И оттам се получават и другите хора, които твърдят, че тия работи са скамове и така нататък. Просто защото не разбират, не са запознати. Иначе, ако изчакате правилния момент, биткоин ще падне до 20 000, после ще се дигне 40, 50 може да стане, 60. Тогава вече ще си изкарате парите на печалба. Всичко над нивото, на което сте купили, е съответно печалба. Но въпросът е, че нещата не стават толкова лесно. Всичко е игра на вероятности. Абсолютно всичко е 50 на 50. Дори опитните трейдери не могат да предскажат със сигурност пазара къде ще ходи. Така че ако видите някой, който казва примерно биткоин до един месец ще стане еди колко си пари или нещо от сорта, ще отиде еди къде си и така нататък. Този човек прави силни спекулации и най-вероятно се опитва да ви подлъже, за да си платите негов курс или нещо такова. Истинските трейдери не правят такива предвиждания. Истинските хора, които се занимаваме с това нещо, ти си правиш анализ, виждаш къде е цената, виждаш нива, виждаш обеми и така нататък и казваш, тук е възможно цената да направи реакция, да отиде до еди къде си, да направи еди какво си. Но не можеш това нещо да го твърдиш на 100%. Така че гледах да съм максимално кратък, да ви разясня нещата за измамите, как се движат, как става с инвестирането. Специално за хората, които не разбират, ако искате, гледате, има така доста базови неща в интернет за анализи. Нужно ви е да си направите един базов анализ, да видите къде е цената, купувате в ниското, продавате на високото. Това е спот трейдинга, което е най-сигурното за хора, които не разбират. Опитате ли се да го търгувате като договори, ще се фалирате, давам ви гаранция. Чао от мен за сега.